10, 8, 7. Добър вечер, скъпи съграждани, скъпи бургазли. За най-добър вокален ансамбъл в Европа. Дами и господа, моля посрещете Фортисимо! Моменти за Фортисимо и за Кристиян Гранчаров. Невероятни! Какво доказателство, че заедно сме толкова по-добри? Аз за да звуча по този начин, трябва поне да се клонирам, но не съм сигурен, че светът е готов за двама като мен. Благодаря на община Бургас, че именно на този празник звучат песни на български език. Пеем заедно. Това беше причина Пламен Ставрев и Доми Димитрова. Това знаете ли го? Също. Ръцете. Неповторими Гергана Великова и Димитър Атанасов. Благодаря ви, че бяхте с нас. И оставате. След малко ще се видим с тях отново. Когато слушаме бургаски песни, няма как да не стигнем до човека, чийто живот беше музиката. Великият бургазлия, баща на толкова много български хитове. Ако трябва да ги спеем всичките, няма да ни стигне не един концерт, ами цял фестивал. Тончо Русев, композиторът на Бургас. Два негови вечни хита ще чуем сега в изпълнение на най-сърцатото българско мъжко вокално трио. Да ви чуя за дежавю! Бургас. Бъдете здрави. До скоро. Аплодисменти за дежавю! Мисля, че сега е идеалният момент на сцената да излезе човекът, без който Бургас нямаше да е това, което е. Той може да не му е посветил стих или песен, но за сметка на това вече 16 години продължава да дава на града ни най-доброто от себе си. Човекът, който направи така, че с Бургас да се гордее цяла България. Дами и господа, вашите аплодисменти за кмета на Бургас, господин Димитър Николов. Добър вечер, скъпи съграждани, скъпи бургазли. И на здраве. А сега, нека всички заедно, гледайте тук на видеостените, да отборим заедно. 10, 8, 7. Честит празник!